Намираме се в Регионалния исторически музей в Плевен. Тук сме, за да ви покажем изцяло обновените експозиции на музея. С нови фотоси, с нови материали, с цел да звучат по-модерно, по-актуално и посетителите да добият много по-пълна и реална представа за живота преди векове, разбира се, и в по-близки времена. Разбираме за поминъка, представени са по нов и интересен начин експонатите, които са подредени в експозициите, така че да бъдат достъпни и, разбира се, да бъдат най-интересни, да носят най-много информация за тези, които дойдат да ги разгледат. А сега да ги видим заедно. Разкажете ни какво е новото в експозициите, които сега ще представите. През изминалата година извършихме обновяване на фотонагледните материали, табла, в експозициите на отдел археология. Говорим за раздели праистория, античност и средновековие, където са представени емблематични за Плевенска област обекти. Целта на нашата работа беше да актуализираме и да направим по-атрактивни материалите, които посетителите виждат, с нагледна представа за актуалното състояние на обектите в региона, които сме представили в експозицията, като в експозицията по тематичен обхват в раздела Праистория са подновени фотосите на палеолитното находище край село Мусилиево, на халколитния обект при село Телиш. Добавени са нови нагледни материали от проучванията на енеолитното и халколитен обект в местността Голо Бърдо при Градище, така че да се получи представа от посетителя за обектите и за нашата работа на терен. В раздел Античност изцяло са подменени фотосите на емблематичния за нашата област обект колония Улпия Ескос при село Гиген, където извършихме доста работа, включително и заснимане с дрон на различните участъци на обекта. Представена е архитектурата, запазената архитектура на място в един по-съвременен и по-атрактивен и по-приемлив за посетителя вариант. Също така беше обновена и фотонагледната документация на крепостта Сторгозия край Плевен, като също там наблегнахме на снимките от въздуха, за да може вече с актуалното състояние да подчертаем и с цветното заснимане въобще и живописността на това място. И на последно място беше извършена актуализация на експозицията в раздел Средновековие. Там бяха добавени по-атрактивни фотоматериали от съхраняваните в хранилищата на музея монетни съкровища, печати и други такива предмети, които досега се губеха в стария вариант на експозицията. Също така беше обновено и онагледяването на обекта Шишманова крепост край Никопол. Никополската крепост вече се разработва от наш екип като разкопки, така че там бяха поставени фотоси от актуалното състояние на обекта с разкритата фортификационна система. Обекта в Никопол също беше заснет от въздуха, което се надяваме да помогне на посетителя, дори да не е на място в Никопол или в другите обекти, по този начин да добие представа за позиционирането на всичките обекти на ландшафта на място. А по този начин нашата цел е да провокираме интерес на посетителя, да ги посети при възможност и хубаво време, когато
е възможно да бъде на място посещението. Разбира ли се какъв е бил живота в уния и древни времена, и малко по-не така древни от това ново, което сте направили вие, да добият хората представа за живота, най-общо казано? Ами постарали сме се, освен да имат научна стойност фотосите, да имат и, да кажем, опознавателна, така популярна. Основно се е наблегнало върху кадри на структури, които да дадат представа за архитектурата. Доколкото за самия бит, това е илюстрирано с материалите в витрините. Те съвсем ясно представят това нещо, а фотосите са само едно допълнение и една обща рамка, за да може човек да влезне в периода, в епохата. Така че сме се постарали да има баланс между реални материали и унагледяване на терена и на ландшафта на място. Какво е новото в отдел етнография? От миналата година започнахме обновяване на фотосите към различните експозиции. В момента се намираме в експозиция Традиционен бит и култура. Интерес предизвикват различните снимки, които са ни от фонда на отдела и представят бита, културата, обичаите, нравите на населението от нашия регион. В Плевенско типичното жилище, което е било, може би, до средата на 20 век, това е землянката, оземната къща, която сме я представили с снимков материал, за да може посетителя да добие по-ясна представа от вида на този вид жилище, тъй като това е вкопана в земята къща с едно единствено помещение. В следващите етапи от нашето обновление и от нашата работа решихме да представим поминъка, който за нашия регион това е земеделието и животновъдството. От към земеделието сме представили, освен с веществените материали, които са неизменна част от нашата постоянна експозиция, фотоси, които да покажат на посетителя как е преминавал един процес на жътвата. В случая е представен първият и последният ден от този процес, тъй като всяко едно земеделско действие се съпровожда с различни трудови обичаи. По време на жътва хората са имали, на първия ден от жътвата, са имали един обичай, който е с изправяне на сноп пред собственика на нивата, а последния ден от жътвата е свързан с гадаене с сърпове. И точно такива интересни моменти ние сме застъпили в нашите обновени табла. След като приключи жътвата, следващият момент е вършитбата на тези класове, да може да се отбере зърното. И в експозицията има нагледно как е изглеждала диканята, с която се е извършвала вършитбата, но на таблата, които сме показали, посетителя вече може да направи разлика между двата типа вършитба. Вършитба с дикания, вършитба с коне, което дава така по-ясен вид на всички тези трудови дейности на нашите предци. Неминуемо, за да станат тези посеви да порастат, хората в миналото много са се притеснявали и от времето какво ще бъде през годината. Затова в Плевенско са характерни два обичая, които са за предизвикване на дъжд. Единият обичай пеперу да се нарича. Това е едно момиче, 10 годишно, което е облечено с бяла риза, цялото е покрито с зеленина и обикаля от къща на къща и благославят с молба за дъжд към Господ. Има песен, която се изпълнява по време на този ритуал. Следващият обичай, това е герман, който е характерен само за Северна България, този обичай. Това също е показано в таблата, как преминава тази процесия с
погребалната част на Германа, тъй като там се погребва вече глинена фигурка от участничките в пеперудата и с желание да измолят дъжда от Господ. Също така с приключването на този комплекс от обреди една обща трапеза, която е неминуемо съпътства двата такива ритуала. Всичко това нещо е показано на табла в съвременен вид, за да може да се унагледи този разказ, който може посетителя да получи от екскурзовода. В нашия регион, казах, освен земеделие, от другият поминък, с който хората са се препитавали, е животновъдството, в частност овцевъдство. Именно тук сме показали как е бил един ден от овчарият на паша с овцете, какво е вършил, тъй като по време на дългите дни на паша овчарят е изработвал своя дърворезба, овчарска дърворезба, състояща се от различни хурки и вретена. Това нещо може да се види на живо как е изглеждала, какво представлява хурката, а пък на снимката ние показваме тази дейност. Може да се види овчарят как е изглеждал, но на снимки сме показали и неговата спътница, която е била неминуемо с него в цялата дейност на животновъдството. Неговата жена, която е с традиционната народна носия от Плевенския регион, когато започнат стригането на овцете, когато дойде момента на стригане на овцете, общата трапеза, неминуемо без нея не минава. Също и до ден днешен най-почитания празник, който се чества за овчаря, това е Гергьовден. Гергьовден, освен всичко, че се коли агне, има и различни съпътстващи обреди. Като такъв е първото обредно доене на първата лагнила се овца през годината, което е заснето на снимка. И обичаи, които показват различни Гергьовден от малко по-различна гледна точка. Например, това са обичаи от носещи здраве и любов през годината, каквито са представените люлеене на люлка за здраве, събличането на касака от девера на младата булка, свалянето на кайцата от главата, и което се извършва винаги на първия Гергьовден след сватбата. Ако предположим, че сватбите започват от Димитров ден, те на първия Гергьовден следващата година, тези действия трябва да се извършват, след което се слага бяла забрадка на невестата, и това всичко се прави за здраве и любов. За посетителите сме осигурили място кът за снимане. Това е посетителя да се върне назад във времето, облечен в народна носия, традиционна народна носия от нашия регион, мъжка и женска, с характерното невестинско забраждане на женската носия, с традиционния младоженчески костюм от края на 19 век. Всичко това нещо може да го получат като комплимент от нас, за да си запазят един хубав спомен от престоя си в Регионален исторически музей Плевен. И докато правят тези снимки, могат да обърнат внимание и на украсата за глава, корболец, кайца, който сме го поставили в специална за целта витрина с чудесно осветление и допълнителна информация към нея, която може вече да обогати знанията на посетителя, ако има, разбира се, желание. В зала Градски бит обновлението, което сме започнали, то е в процес все още на обновяване. Там, както знаем, това е периода на Възраждането и промените, които настъпват, засягат не само образованието и стопанския живот, но те засягат и другите части от живота, в случая строителството. И целта ни беше да покажем точно външен изглед, външната фасада, както и интериора от дома на революционерът Ангел Мръвков. По този начин нашите посетители могат да се запознаят още по-обстойно с стила на тогавашният дом, бит, интериор. Много интересно. Какво виждаме зад вас?
Зад мен е представена някогашната главна улица на град Плевен, наречена Широк Сокак, след освобождението улица Александровска. Това е днешната Васил Левски. Може да видим как е изглеждал в миналото нашия град, с насланите с кълдъръм улици, високите довари. Също така в тази експозиция може да разгледаме как е изглеждала и търговската чаршия на града Тус Мегдан. В края на 18 и началото на 19 век град Плевен се развива стопански, търговски. В града се формират над 21 еснавски организации, развиват се 40 занаята. Голямо значение за развитието на търговията в града има река Дунав и посредством пристанищните градове плевенските търговци осъществяват търговски връзки и с Европа. По това време се развива града като значим зърнопроизводителен район. Той измества до тогавашния първенец град Никопол и в този период се формира и големия плевенски пазар, Сър пазар, който освен развитието на търговията с зърнени храни, се търгува и с добитък. В занаятите най-голямо значение през този период имат тези свързани с производството на облеклото ни. Абаджийство, кюркчийство, терзийство. Постепенно бакърджийството измества гранчарството, бакърните съдове стават много предпочитани, даже се подарявали на младоженци такива бакърни съдове. Един от по-новите занаяти, които се развиват в града, е и кантарджийството. Може да видим производство на тогавашните кантари, децималите, които са може да мерят тегло повече от 10 пъти. Еснавските организации в град Плевен, заедно с Плевенската община, способстват за строителството на чешми, мостове и училищни сгради по-нататъка. Намираме се в експозиция "Нова и най-нова история" в Регионалният исторически музей. В началото на тази година имаме удоволствието да посрещнем посетителите и гостите на Плевен с една напълно обновена част от постоянната ни експозиция. Всъщност това е търговската, главната улица в град Плевен. Улица Александровска. Тя пресъздава духа на нашия град от век назад. Пренася ни чрез изключително интересни експонати, снимки, документи 100 години назад във времето. Творческият екип бе предизвикан от книгата на Георги Домусчиев "Сенки" от Старият Плевен. И благодарение на нея ние започнахме едно актуализиране на информацията за търговията, промишлеността, обществения, икономическия и стопански живот в Плевен от края на 19 и началото на 20 век. Шапкарската работилница ни пренася в духа на минали времена, когато веднага след освобождението плевенската примадона започва да обръща все по-често внимание на външния си вид. Разбира се, се забелязват и навлизането на европейските тенденции. Тук е мястото на шапкара, който благодарение на златните си ръце да пресъздаде шапката, всяка със свой собствен дух, със своя собствена визия, която да задоволи прищевките на тогавашната плевенчанка. Важно е да упоменеме, че шапката е част от градското облекло, но да имаш възможност да я притежаваш, да си я поръчаш или да си я закупиш тогава, е било предимство на много малко плевенски дами. Разбира се, те са били от заможни, търговски или в общи линии знатни семейства. В шапкарницата нашият майстор за наячия предоставя атмосферата,
в която жената да може да разгледа различните видове каталози, повлияни от Виена и Париж и да избере подходящата шапка. Било тя с тюл или без, с хастар, и да може всъщност да направи своят личен избор. Интересното е, че и самите занаячи от онова време са имали своя търговски нюх. И той се обяснява с това, че все по-често в тогавашният периодичен печат, основно в вестник Северно ехо, започват все по-често да се публикуват различни реклами. Реклами на шапкарски работилници, на шивашки ателиета. И всъщност това е един начин за популяризиране на икономическото и промишлено развитие в града ни тогава. Разбира се, преминавайки по-нататъка по нашата Търговска улица, е неизменно и да стигнем до магазин Трапезица. Така нареченият магазин за манифактурни стоки, в които задоволява нуждите на всяко домакинство. Посетителите ни имат възможност да видят, да се докоснат до изключително скъпи и рядко срещани вече сервизи от костен порцелан, орнаментирани или пък ръчно рисувани, което също е факт тогава, позволен си само от определени плевенски фамилии. Продължаваме и с част от архитектурата на града, пренасяйки се в жилището на семейство Влахови. Архитектурен шедьовър, който е запазен и до днес, и всъщност той чрез снимките и духа на това жилище се пренасяме в атмосферата на семейство Влахови, като част от къщата тогава всъщност е била предвидена за търговски цели. Това е много често срещана тенденция от миналия век в жилищните сгради да се превърнат в жилищно-търговски. На първият етаж всъщност има различни магазини и дюкянчета, а вторият етаж се е използвало за нуждите на семейството. И не на последно място, творческият екип пресъздаде и фабриката на Симеон Капанов, в която от рано сутрин майстори, работници може да се чуят процеса на тяхната работа. Важното тук е да кажем, че в реализирането на това обновяване влиза екип различни специалисти от Регионалния исторически музей в Плевен, като в това число е важно да упоменеме историците, консерватор, реставратора, който е неизменна част от реализирането на нашия проект, и който по негова идея всъщност се вкара и така наречените иновативни елементи и изкуственият интелект, който ни помогна по-реалистично да пресъздадеме улица Александровска и Плевен от края на 19 и началото на 20 век. Представиха ви изцяло обновените експозиции в Регионалния исторически музей в Плевен. Нови фотоси, нови материали, така че да бъдат по-интересни за посетителите и те да добият една по-пълна и реална представа за живота и за това, което е представено в Регионалния исторически музей в Плевен.